Изглеждате страхотно, невероятни сте. За мен е истинско удоволствие да ви кажа добър вечер и да ви приветствам с добре дошли, скъпи гости, и добре дошли на предизборния концерт на господин Васко Стоилков. Здравейте! Скъпи гости, уважаеми приятели, жители на община Сливница, сега разбирам и още нещо. Защо вие сте гласували доверието си именно на господин Стоилков? От постигнатите резултати за Сливница е ясно, от това, което се вижда, е ясно, че той е изпълнил своите предизборни обещания към вас от преди 4 години. Ясно обаче и друго, че той е направил и много повече от обещаното. Така че, наистина в неделя пожелавам пълен успех на това, което предстои. Това, което се направи през последните 3 години от този мандат, 11-15 година, това го отчете и републиката, като награди нашия кмет за кмет на годината и за кмет на мандата. Такова чудо! И аз с ръка на сърцето си не бих повярвал на Васко Стоилков, когато почна. Петрет, ще направим това за Гълъбовци, за това село, тук, там. Това, което стана за последните 3 години, през всичките ми 30 години като кмет на куп не можа да стане. Да ни бъде жив и здрав и Стоилков, и Тошо Петков, и още веднъж от сърце успех и на добър път. Маестро музика! Уважаеми господин Николов, доктор Беков, народни представители от 43-то Народно събрание на Република България от парламентарната група на политическа партия ГЕРБ, уважаеми господин Татарски, уважаеми гости, уважаеми дами и господа, скъпи приятели. С най-искрено удоволствие винаги съм тук сред вас. Знаете, за пореден път Сливница ми е една от общините, които ми е слабост,
не само за това, че сме съседна община, не само за това, че тук живее най-добрата ми професионална приятелка, имам още много такива близки приятели вече между вас, но и наистина тук е мястото, което винаги с огромно удоволствие, с чест и с гордост присъствам. Преди 4 години тук, в Сливница, явявайки се отново да искаме кредит на доверие от вас, вашата подкрепа, обещавахме и вървяхме с мотото "Градим България, градим община Сливница". Това, което чухме досега, това, което видяхте на видеостените, е категорично потвърждение на правилният избор на мотото преди 4 години. Община Сливница беше изградена в повече, отколкото тогава ви обеща кандидатът ни за кмет на община Сливница господин Васко Стоилков. Преди 4 години много добре си спомням, Сливница беше едно от забравените общини в Софийска област. Сливница беше известна с това, че тук е най-лошата пътна инфраструктура и всички пътища извън града и в града бяха сякаш след бомбардировка. Виждате, днес, след 4 години, сме тук с ново мото – видими резултати. И Васко Стоилков е потвърждение на мотото на политическа партия ГЕРБ. Тук са видимите резултати за правилното управление на политическа партия ГЕРБ и на вашия кмет, господин Васко Стоилков. Тук съм тази вечер не само за да подкрепя господин Васко Стоилков. Тук съм, за да поискам вашия кредит на доверие, за да ви призова всички да излезете да гласувате в неделя. Много е важно да излезете всички, да убедите вашите близки, да убедите младото поколение на Сливница да излезе и да пусне своя вот, за да ви засвидетелствам, че политическа партия ГЕРБ на местно, на областно, на национално ниво твърдо застава и подкрепя най-подходящата кандидатура за кмет на община Сливница и това е господин Васко Стоилков. Призовавам ви всички, направете правилният мъдър избор, дайте шанс наистина да докаже, че той не само гради Сливница, не само че го доказва с видими резултати, но той ще доведе Сливница на първо място по всички показатели в Софийска област. Призовавам ви всички, гласувайте доверие на нашия кандидат господин Стоилков и гласувайте с бюлетина номер 11 в неделя на изборите. Пожелавам успех и победа на господин Стоилков и на целият му отбор на политическа партия ГЕРБ. Успех и победа! Здравейте, приятели! И от мене, кмете, не те виждам, къде си? Ето. Хубава зала си направил. Обаче като гледаме малка за хората, които искат да свидетелстват подкрепа за тебе. Трябва да помислиш за по-голямо. Следващия момент. Виждам колко будни хора са дошли тук и са изпълнили тази зала. Аз съм бил изпълнителен директор на АЕЦ Козлодуй и усещам със сигурност, тук строи енергия от вас. Една голяма енергия, която след няколко дена трябва да се превърне в резултати. Мога да ви кажа, че след 25 години преход, 25 години мъка, амортизиране на инфраструктура, забравяне от Бога, градове и села, обществото имаше нужда от лидер. И този лидер се намери в лицето на Бойко Борисов. Но той, за да осъществи нашите мечти, за да може България да намери своето място в Европа, се нуждаеше от екип, от хора, които да стоят сред населените места, сред народа и да реализират техните мечти и идеи. И такъв човек за Сливница беше кмета Васко Стоилков. Той направи така, че да има видими резултати за Сливница. Той направи така, че вие да се чувствате горди от това, че живеете тук. Аз мисля,
номер 11. Моля ви, една молба. Нека да не трошим народна пара. Нека приключим още с първият тур на изборите. И нека да изберем този кмет, който беше избран за кмет на годината. Именно Васко Стоилков. Той го заслужава и заедно ще направите повече. Ще запазите видимите резултати и следващия мандат ще отчетете повече. Успех, приятели! Благодаря ви, господин Николов. Заповядайте, господин Татарски. Да кажете няколко думи и вие заповядайте. Добър вечер и от мен. Най-напред искам да благодаря, уважаеми госпожи и господа, на Васко Стоилков, кмета на община Сливница, за поканата и възможността да съм с вас тази вечер. Както вече чухте, дълги години съм участвал в кампании и наистина чувствам отвътре тръпката, която има в тази зала, но тук съм преди всичко, за да предам най-искрените поздрави и пожелания за успех на Десислава Танева, министър на земеделието и храните, за успех на предстоящите избори на Васко Стоилков и неговия екип на съветниците от политическа партия ГЕРБ. Тук съм и защото с Васко се познаваме твърдо отдавна, приятели сме и като бивш кмет мога много добре да оценя това, което той направи през последните 3-4 години за община Сливница. За това как най-ефективно, най-полезно се използват средствата от Европейския съюз. Знам и какви са неговите планове за развитието на общината и за това искам да му пожелая успех. Успех на 11-ти, на 25-ти с номер 11. Успех на всички вас, да си честитим победата. Благодаря ви сърдечно, господин Татарски. Сега каня... Да, разбира се. Знаете, ако искате вие, заповядайте. Това е нашият приятел от Сърбия, дами и господа. Нека да приветстваме. Добре дошъл. Позволен намерил. Искам да поздравя Сливница преди всичко от името на гражданите на Цариброд, Република Сърбия и да предам голямите поздрави към Васко Стоилков. Колко са голями поздравите, можете да видите по човека, който ги носи. С Васко се познаваме дълги години и той ревнуваше, че Цариброд сътрудничи с много градове в България, но с Сливница не. Той направи да започнем да сътрудничим много успешно между Цариброд и Сливница. Той ревнуваше, че Цариброд има спортна зала, той направи спортна зала и Сливница. Той ревнуваше, че ние имаме театрален фестивал, той направи театрален фестивал. Ревнуваше, че имаме футболен турнир, той направи футболен турнир. На мен сега ми остава да ревнувам, че нямам такъв кмет Цариброд, какъвто има Сливница в името на Васко Стоилков. Искам само да кажа, че колко го познавам, най-доброто е при него, че много обича своя град и че в неговото сърце има място за всички вас сливничани. Втората ми любов след театъра е спорта и баскетболът се показва така. 11. Успех! Нека да благодарим на Делци Димов, дами и господа. Делци Димов от Димитровград. А сега ще поканя господин Бойко Иванов, който днес откриха първата фабрика тук. Заповядайте, за да кажете и вие няколко думи. В този първата фабрика, в този икономически район. Скъпи приятели, за мен е огромна чест днес да бъда сред вас и че виждам толкова много хора в тази чисто нова зала, които са дошли да подкрепим заедно
кмета Васко Стоилков за втори мандат. Искам да изкажа лична благодарност към господин Стоилков, както и към целия екип на администрацията на община Сливница, без които нашето начинание, а именно откриването на една чисто нова фабрика, първата фабрика в икономическата зона на град Сливница, не би било възможно. Изключително лесно се работи с местната администрация, като считам, че адекватните действия на всяка една администрация са предпоставка за привличането на инвестиции във всяка община. Считам, че господин Стоилков е постигнал една много добра среда за бъдещи инвеститори, както и за живот в община Сливница. Дори и ние от нашия екип се замисляме да се преместим в община Сливница за напред. Искам да пожелая успех на Васко за тези избори и за много избори напред. Смятам, че той е правилният човек да ръководи тази община към едно по-добро бъдеще. Смятам, че и други инвеститори ще последват нашия пример и ще намерят своето място в община Сливница. Благодаря на всички. Успех на Васко. Благодарим ви и ние. А сега нека да чуем представители на високия спорт. Господин Найденов, вие се заповядайте. Добър вечер на всички. Радвам се, че мога да кажа няколко думи. Първо искам да благодаря от сърце на Васко, от името на целия клуб, на щаба и на момчетата за това, което направи той за нас. Повярвайте ми, познавам много хора, но малко са тези, които могат да ни приемат по този начин, така че да се чувстваме наистина в собствен град. Искам да благодаря на всички, които ни помагаха през това време, защото те наистина ни възприеха като собствен отбор. Другото нещо, което искам да кажа, това е, че познавам Васко и тези срещи, които съм присъствал аз с бизнесмени, с специалисти по европейски проекти, казвам го безкористно, че всички след това наистина бяха очаровани от това, което той е направил и това, което има като идеи да направи за развитието на Сливница. Така че аз мисля, че такива хора като Васко трябва да бъдат подкрепени, защото това е за мен доброто бъдеще не само на Сливница, а и на цяла България. Благодаря още един път и се надявам, че ще го подкрепим, за да се развиваме наистина по най-добрия начин. Благодаря ви, господин Найденов. Скъпи госпожи и господа, след като чухме представители на волейбола, нека да дадем думата и на дамата, която е представител на хандбалния отбор. Нещо повече, тя е капитан на хандбалния отбор. Това е Теодора Петкова. Нека да я приветстваме. Добър вечер! Искам да изкажа голяма благодарност към вас, господин Васко Стоилков, от името на момичетата и отбора и треньора, за това, че осъществихте нашите две най-големи мечти. Това да играем в спортна зала и това да играем в Агроба. Много ви благодаря! В неделя гласувайте с бюлетина номер 11. Сърдечно благодарим на уважаемите гости за вашите поздрави, за отправения успех и голям късмет. Сигурен съм, че в неделя всичко ще стане както трябва. Благодаря ви много. Заповядайте в залата. Нека да ги приветстваме още веднъж, дами и господа, нашите приятели. Искам да споделя с вас, че господин Стоилков получи поздравителен адрес от Мария Габриел. Тя е ръководител на българската делегация в групата на Европейската народна партия в Европейския парламент и заместник-председател на групата на Европейската народна партия за още една изключително висока длъжност в Европейския съюз.
ето какво казва тя в своето писмо. Позволете ми да ви прочета пасажи от него. Уважаеми господин Стоилков, уважаеми кандидати за общински съветници и кметове на населени места от ГЕРБ, уважаеми жители на Сливница, за мен е чест и удоволствие да ви приветствам и да подкрепя кандидата на ГЕРБ за кмет на община Сливница за втори мандат Васко Стоилков. Позволете ми да подкрепя и кандидатите за общински съветници и за кметове на населени места. Искрено съжалявам, че в този момент не мога да бъда с вас. В Мадрид провеждаме конгреса на най-голямата партия на европейско ниво, Европейската народна партия, част от която е и политическа партия ГЕРБ. Само преди броени дни, по инициатива на Васко Стоилов, Сливница се превърна в столица на европейското театрално изкуство чрез първото издание на Европейския фестивал на пътуващия театър. Поздравления за това, господин Стоилков. Спорта и изкуството са нещо изключително важно. Атестат за неговото управление е получената награда Кмет на годината за малка община. За всички са важни видимите резултати да продължават. Сливница има нужда и от подкрепата на всички вас, скъпи приятели, гражданите на общината. Вотът за кандидатите на ГЕРБ е вод за по-добро бъдеще, по-устойчиво развитие, повече инвестиции, повече работни места. Европа е в Сливница чрез Васко Стоилков. Нека бъде така и занапред. Благодаря на добър час Мария Габриел, ръководител на българската делегация в групата на ЕНП в Европейския парламент. Уважаема госпожо областен управител, уважаеми депутати, уважаеми господин Татарски, уважаеми съграждани, скъпи приятели! Удоволствие да присъствам тази вечер сред всички вас. Така пълна нашата арена не сме я виждали никога. Изминаха 4 години. 4 много успешни години за нашата община. Още първия месец започнахме да работиме здраво. Първия месец сходирахме 5 проекта. Когато беше изтекла първата година, имахме 6 парка. Когато бяха изтекли 2 години и половина, имахме това страхотно бижу, в което в момента се намираме и му се радваме. Много труд положихме тези 4 години. Всички обещания, които бяха записани преди 4 години, са напълно реализирани. Плюс още поне 2 пъти по толкова. Сега съм застанал пред вас, кандидатирайки се за втори 4 годишен мандат. Като всичко, което е изпълнено зад гърба ни, успяхме. Реализирахме и фестивала на театъра, за което беше едно много интересно събитие. 7 дни подред пълнихме салона на читалището, който преди това обаче го бяхме ремонтирали. Днес също е много интересен, успешен ден за Сливница. Открихме първата фабрика в икономическата зона. В тази икономическа зона има място за още над 50 такива фабрики. Така че смятайте за какво нещо става на въпрос. Колко работни места ще има, колко инвеститори, колко данъци ще има за нашата община. Когато имаме това зад гърба си, аз съм спокоен за бъдещето на Сливница. Така че чакат ни добри времена. Сега
Сега по отношение на това, което възнамеряваме да направим следващите 4 години, ако естествено бъдем избрани, това ще бъдат основни неща, от които имаме нужда. Сливница няма да има дупки след 4 години. За тези 4 години ще има минимум 500 нови работни места. От другата страна на пътя, от другата страна на залата, срещу залата ще има закрит плувен басейн. При къщичките пред липите ще има зимна ледена парзалка. И още много други неща. Пътя за Ракита ще бъде преасфалтиран. Околовръстният път, който обслужва икономическата зона, проектът е готов. Чака отварянето на програма за развитие на селските райони. Чакаме господин Татарски да бъде сигнал и ще бъдем една от първите общини, които ще входира и ще го направим чисто нов. Но преди всичко, даже ако сте погледнали брошурката, първа точка сме записали, че преди всичко ще поддържаме и ще опазваме всичко изградено до момента. И всичко това съм убеден, че ние по силите, защото зад мен стоят едни страхотни хора. Тук са общинските съветници. Тук е Тодор Петков, който е не само кмет на Удомировци, той отговаря за какво ли не, за всичко. И поне споменах на Удомировци, в Удомировци ще има изградена канализация. И още много други неща, сега да не говоря всичко, ще го прочетете, а и това, което ще го прочетете, ще има със сигурност още много неща, които ще изградиме. А по отношение на нематериалните неща, едно основно обещание, което поемаме пред вас, е детските градини в Сливница, цялата община да станат безплатни. Това обещание явно най-се харесва, а и на нас най-много ми харесва. Затова ви благодариме за аплодисментите. В заключение ще кажа пред всички вас, че ако гласувате за нас, гласувате за мен като кмет в следващия мандат и ме изберете, така ще работя, че да се гордеете, че сте сливничани. Дами и господа, за мен е истинска чест да поканя на сцената легендата на сръбската музика, любимият на всички сливничани и голям приятел на Сливница, Мирослав Илич и оркестъра на Миша Миятович. Нека да ги посрещнем, дами и господа, да ви чуя мощно! Мерси. Добра вечер, добре дойдохте. Аз малко ще сборим български, малко сръбски, ама ще се разберем. Има ли да се разберем? Да, нормално. Аз при вас пев преди 4 години, се сечавате. Тогава не беше отворено. А преди 4 години Васил стана кмет. И сега имате отворено. И той, ако бъде пак кмет, още по-добри стvari има
кога бев при вас преди 4 години, футболен клуб Сливнишки герои, не можеше да бие тия от Сандански. Днес ги биха 2-1. Да знаете. Той е за това, що е председател на Сливнишки герои господин Венци Николов. Един аплауз за Венци Николов. Той от Сливница е. Той сега е в София, живее, ама от Сливница. Значи това ще бъде тандем. Васил Венци. За добро на Сливница. А сега ще пеем. Първа песна е за всички хубави жени от Сливница. Божествена жена. Купуването и продаването на гласове е престъпление.